Стимър, как мога да репетирам за прослушването, като непрекъснато надуваш тази свирка? Не ме прекъсвай. Намери си друг инструмент. Мамутско месо идва точно на време за закуска. Супер! Къде? Постарай се да не ме изпускаш, моля те. Нали не искаш заради теб да изпуснем барбекюто? Съжалявам, шефе, но кое барбекю ще изпуснем заради мен? Нашето, идиот такъв. Просто ще поканя онзи малък мамут и ще оставя месоядните да си свършат работата. Хайде де, Стимър! И аз искам да съм в оркестъра. Не може, в никакъв случай. Извинете, че ви прекъсвам в такъв неудобен момент. Хвани го, приятелю. Я, свирка. Винаги съм искал да имам такава свирка. Море. Идвам, шефе. Писна ми. Не издържам повече. Отстъпление. Ами свирката ми, шефе. Ще ти дам аз една свирка. Видя ли? Сега е прекалено писклива. Нима? Развали я. Не, просто я подкасих. Като се свири на свирка, въздухът вибрира вътре и издава звук. Знаете ли, че всеки звук е вибрация? Ето. Колкото по-дълга е свирката, толкова по-дълбок ще е звукът. Я, стана. Благодаря, Кро. Сега е много по-добре. Видя ли? Музикалната ми кариера приключи още преди да е започнала. Кро, знаеш ли, че ми трябва още един цигулар за втория ред? Цигулар ли? Какво е това? Всъщност няма проблем. Ще бъда страхотен цигулар. Невероятен! Сигурен ли си? Симфонията ми номер 324 Ла диез изисква солист, който ако не е много добър, би провалил всичко. Ла диез? Това е любимото ми... нещо. Разчитай на мен. Най-после всички ще чуят шедьовъра ми. Не си забравяй цигулката, Кро. Цигулката ли? Добре. Стига да знаех какво е това. Раз, два, пирует. 3-4, чудно. По-силно. 5-6, скок, подскок. Слушай какъв е планът. Ти отвличаш вниманието на госпожа Пеперутката, докато аз атакувам главното ястие за барбекюто. След мен. 5-6, чудесно. 7-8 и подскок. Добре ли си, Есмералда? Май съм загубила тренинг в подскоците си. Не знам, възможно е. Това цигулка ли е? Цигулка ли? Това? Толкова си тъп. Шегувах се, Стимър. Толкова ли не разбираш? Кро, сигурна съм, че Стимър е знал, че ти знаеш, че това е саксофон. Искаш ли да опиташ? Това е само едно вибриращо парче тръстика. Тази вибрационна работа ме гаделичка по устните. Цигулката е нещо подобно, нали? Не съвсем същото, малко по-различно. Има нещо такова. Цигулката издава звук чрез вибриращите си струни. Струни? Да. Да, точно. А сега, ако обичате... Много ви благодаря. Трябва да вървя да свиря на струнното си нещо, че нали Фил ми даде някакво соло да правя? Стимър, хайде да опитаме малко буги-вуги. Мразя буги-угито. Гадост, много хубава днес. Кро, гладен? Има сос от бръмбър. Много вкусно. Не, благодаря. В момента търся нещо. Бръмбъри хрупкат, но се заклещват в зъби. Трябва зъбен конец. Зъбен конец? Я чакай малко. Бог прав, би ли подал зъбен конец? Бихте ли му го дали за момент? Още не свършил. Казах, не свършил. Дай на Нанди, Нанди иска. Но на мен ми трябва, за да си направя цигулка. Днес ще се ява на прослушване за маршируващата филхармония на Уливил. Нанди супер на барабани.
Ок има златен глас. Гог пък страшен на мишници. Вие можете ли да свирите? Ока не обича, много се надува, но племе много го харесали на последно турне. Раз, два, три, четири, раз, два, три, четири, раз, два, три, четири. Още не, Моджо, чакай. Чакай малко, усещам го. Супер! Да, Моджо, сега. Така и не мога да разбера как се свири с тези конци. Свириш ли? Ти на това музика ли му викаш? За мен това си е просто шум. Може би ще е по-добре, ако си завържеш устата с тях. Хайде, Моджо. Налага се да започнем пак от начало. Раз, два, три, четири, раз, два, три, четири. Чакайте малко, вие нищо не надувате. Много си наблюдателен човек, но не мисля, че ударните инструменти са направени за да се натуват, нали? Тогава как ги карате да вибрират? Ето така. Кожата започва да вибрира и така издава звук. Искаш ли пак да ти покажа? Не, благодаря, вече разбрах. Какви устни, какъв хубот, какви прекрасни тонове. А сега, ангелче мое, го надуй, както си знаеш. Превъзходно. Ах, какъв си ласкател! Божечко, Кро, какво толкова ти е направил този камък? Нищо, просто се упражнявам за солото си на цигулка. Чакай, Кроу. Мисля, че първо трябва да ти обясня някои неща. Има 4 основни типа музикални инструменти. Духови, ударни, струнни и бас. Трибуналната ми туба, например, издава звук чрез вибрации, създадени от устните. Ето така, опитай. Видя ли? Така действат духовите инструменти. Значи цигулката ми е струнен инструмент, нали? Да, но струнните инструменти свирят чрез дърпане или триене по струните. Ето така. Правим страхотна музика заедно, Фил. Ще ти нарисувам цигулка, Кро. Тя е нещо такова. Виждаш ли какво рисува големият мамут? Не, шефе, много е далеч. А слънцето ми свети в очите. Освен това... Добре, шефе, добре. Той начерта пътя ни към мамутските вкусоти. Ох, нищо не става. Ужасен съм. Въобще не трябваше да се хващам за тази работа. Не се отчаивай, човеко. Ами да, започна да ставаш много добър и така нататък. Точно като умиращ звяр. Това е музика за мен. Махайте се! Може и да не стана добър цигулар в оркестъра, но знаете ли колко хубаво ще се разсвири цигулката по главите ви? Мило момче, съвсем погрешно си разбрал намеренията ни. Много съм наранен, защото и аз съм голям обожател на музиката. О, не знаех, че така, шефе. Значи, след всички тези години, все още има какво да науча за теб. Дори веднъж гледах великия Гидо Паганини по време на снимките за филма "Наберете вълк на тавана". Представлението беше доста захапващо. Може него да го вземат в маршируващия оркестър, защото съвсем скоро ще се открие свободно място сред цигуларите. Глупости. Грешката ти е в това, че си направил цигулката с неподходящ размер. Така ли? Тази е прекалено малка. Музикантите от твоя калибър използват много по-големи. Наистина ли? Колко по-големи? Много по-големи. Добре, нека прослушването започне. Аз на Анди. Сега започва. Май намерихме барабаниста си. Следващият. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Сега ли? Не. 4. Раз, два, три. Сега. Много ви благодаря, но времето ви изтече. Следващият.
А, да. Това е нещо като примитивна гайда. Идеално ще пасне в духовата част. А ти на какво ще свириш днес, Боб? Има ли други желаещи? Само ние останахме. Ние сме цигуларите. Но това са жестоките вълци. Хайде, Фил, включи щепсела, моля те. Изключено, Майк. Тогава ще продължа без ток. Нищо ли не можем да направим, доктор Си? Нищо не можем да направим без електричество, което да кара високоговорителите да вибрират. Не се сърди, Майк. И Кроне се е отказал, когато станало твърде шумно. С това ли искате да се явите на прослушването за солото? Точно така. Аз, момчетата и цигулката. Да, аз съм менеджерът му и солистът му. Той също. Да, аз съм най-добър по вратовете. От кога започнаха жестоките вълци да се интересуват от каквото и да е, освен от вечерята си? Извинете, че ви прекъсвам, но не знаете ли, че музиката е важна част от вълчата култура? По-важна ли е за вас от предателството? За да докаже искреността си, ще пренебрегна тази забележка. И бих искал да ви кажа, че музиката укротява дивия звяр. Без музиката ние щяхме да сме още по-свирепи. Не знам защо, но намирам историята им трудна за вярване. Стига де, Фил, поне ни остави да се явим на прослушването. Все пак два вълка нищо не могат да направят на цял оркестър. Прав е. Добре тогава. Вие какво ще кажете? Значи решението е единодушно. Покажете ни какво можете. Добре, момчета, давайте. Я виж ти. Добре, убедихте ме. Приети сте. Как можа? Знаех си, че ще успея. Одобриха ме за солото. Страхотно. Утре всички да сте тук точно в 11:30 за репетиция. Всичко мина като по вода. Иди да викнеш момчетата. Махни се от лапата ми, бе! Който не се е къпал, да си признава. Но те са вълци. Това вече е прекалено. Те се явиха на прослушването, както всички останали. Освен това се нуждае от струнен инструмент за солото. На тях ли ще дадеш солото? Възмутително. Добре, всички по местата си. Някой да ми е виждал свирката. Свирката ти ли? Мисля, че видях зад цигулката. Благодаря. Но, шефе, нали още с нощи му открадна свирката, видях. Ето я. Какво ли прави тук? Я, зайче, ела. Помощ, пуснете ме. Извинете, може ли малко по-тихо с цигулката? Опитвам се да си настроя саксофона. Разбира се, мила госпожице. Момчета, я по-тихо, бе! Да започнем с малка загрявка. Духови, баси, струнни, ударни. Чакайте, спрете. Какво е станало с цигулката ти? Не знам. Може би трябва да се настрои.
Пак не звучи добре. Струните вибрират, но нещо друго приглушава звука. Какво толкова те притеснява? Става нещо много странно. Слезе от лицето ми, бе. Фил, имаш ли нужда от космати музиканти? Към планините всички усетиха ни. Бързо, бързо! Ок. Абе, шефе, нали минахме прослушването? За съжаление, малката ни музикална импровизация не беше одобрена. Каква гавра с блестящата ни творба! Струнният ми инструмент, симфонията ми. Солото ми! Ние с Моджо си позволихме да напишем соло с триъгълник и дайре за симфонията ти. Ами да, разбира се. Бързо, Кро, донеси малката си цигулка. Моля? Не мога да свиря на нея. Наистина ви казах, че мога, но всички знаете, че ви излъгах. Признавам се, че съм музикален провал. Не може да се каже, че си гений в тази област, но ставаш за това, което имам предвид. Прекрасно! Превъзходно! Кро, ти наистина си имал изключителен музикален талант. Моджо, приготви се за солото, триъгълника в готовност. И... Това, което става, Фил, е, че усилвателят приема вибрациите на китарата и ги усилва. Разбирам, и така постоянно ме буди. Грешиш. Усилвателят просто изпраща електрически импулси на говорителя, а вибрациите на говорителя непрекъснато те будят. Говорителите трябва да се чуват. Добър опит, Майк, но за сега ще свириш само на звуците на тишината. Правиш го само защото си прекалено стар, за да играеш рок. Прекалено стар ли? Сега ще видиш. Готов ли си да започваме? Стига, Фил! Стига! Моцарт! Това е невъзможно. Ти нали беше... Всички така си мислят, скъпа. Просто минавах наблизо и се чудех кой ли свири на китара, защото мисля да се завърна. Готово, Елвис. Този мамут 100% ще ти свърши работа. Бай-бай, пак ще се видим на компакт диск. Имам чувството, че това е началото на прекрасно мултимилионно турне. Обещай ми само едно. Никога повече да не пееш тази песен. Гледахте и свири го пак, Кро. Не дей. Епизод от американския сериен